Добре дошли в новия влог, който започваме от четвъртък, 25 юни, един ден преди нашето отпътуване за България. Имаме да дооправяме още много мъничко от багажа. Имам да правя сандвичи, имам да приготвям някакви такива допълнителни неща и като цяло не ми се снимаше много, но пък трябва да снимам, защото искам да ви направя част от прибирането, да ви покажа цялата подготовка. Сега се включвам да ви покажа долу-горе докъде сме стигнали. Тук е багажа, който е готов и строен от една седмица по-рано. Оставаме само да се сложа вътре несесера с гримове, четки за зъби, пасти, някакви такива допълнителни неща, слънцезащитата на Зари, защото я използвахме тук като излизахме. Куфър е почти готов. Какво съм взела сутринта за закуска до летището? Все пак трябва да имаме някаква храна. Взела съм един такъв малък хляб, който не знам дали целия ще го направя на сандвичи, защото просто няма кой да яде толкова много сандвичи. Взела съм шунка, боровинки и мандарини. Задължително Зари трябва да има плодове, защото ако не яде сандвич, поне плочета да си хапва. И един и такъв снак с ябълка и малини да си имаме за изпът. Тук имаме цял стейк с вода, така че ще си вземем. Аз като цяло мисля да напълня шишенцето на Зари, което му е термошишенце и ще може така водата да се задържи малко по-дълго, да е хладна, защото навън е страшна жега. Вече като пристигнем на летището, така иначе ще трябва, ако не е изпил, да я хвърлиме, защото с течности не дава да се мине ръчната проверка. И вече от безмитната зона ще си вземем вода, ако се наложи нещо за ядене, разбира се. И така, това, което съм предвидила за закуска, ще ставаме много рано, защото полета ни е в 8:25 сутринта. Момчето ще дойде да ни вземе в 5 сутринта. Ние трябва да станем от 4, за да може, съответно, ставаме в 4, един час се оправяме, пием кафенце, строяваме целия багаж тук до вратата, чакаме момчето да дойде да ни вземе, тръгваме в 5, имаме един час път до Лутън. И в 6 вече трябва да сме там, което е 2 часа преди самия полет, тъй като имаме и куфър за чекиране и да, вече да сме си на време там, да не се притесняваме. Между другото ще ни води едно момче от, тук от съседните градчета. Препоръчано ни е от едно друго момче, с което Кики ходи да взима кухнята чак от Кембридж. Така че да, момчето е супер отзивчиво, винаги когато има нужда е насреща. И препоръчан е негов приятел, който ще дойде да ни вземе. Момчето даже днес пак ме писа, не съм ви забравил, да знаете, само да потвърдя за утре. И така, общо взето, това е. Чакайте да ви покажа и ръчния багаж, понеже все още не е готов. Защото ние поправяхме малко в къщи, занимавахме се с килера, с някакви такива неща. Гледах да си изпера всичко, да се сгъна всичко и сега преди малко ходихме да връщаме едно нещо от Амазон, което не ни трябва вече. И минахме през Primark, за да взема един куфър, който е за ръчен багаж, за багажа на Зари. Аз имам раничка. Чакайте да ви покажа. Ами да, ето това е куфърчето, което избрах. Беше последното в този цвят, всичко друго беше сиво и черно и затова реших да бъде това. Много приятен бананово-жълт цвят. Размерите са 40 на 30 на 20, съответно става за ръчен багаж. Като се махнат колеленцата, ще ги махнем те с някаква клик система. Цената е 25 паунда и разбира се, вътре няма как да няма нещо за мен. И ето, мама Ели се уреди. То вътре има даже някакъв много готин такъв кълъв за неща. Може вътре да сложим някакви неща за бърз достъп. Взех си едни такива много готини ластици, много са сладички. Може да се списа с тях и са такива от сатен. Много са яки, харесвам такива пухкави ластичета. Взех си една рокля, след малко ще облека, за да ме видите с нея. И една такава шнола за плажа. Ами да, това е куфърчето на Зари. Роклята иначе между другото е много изчистена. Вижте с какви готини копченца е. Не е с някакви такива обикновения, но тези, където по едно време много пускаха на Зара жилетки, разни такива неща с тия копчета. Много ми харесват. Сега ще я пробвам да видя дали изобщо ще вляза в нея, как ще ми стои. Ами ето как ми стои тази рокля. Честно казано, сякаш не и за моята фигура, защото тук много съм така
Не знам, сякаш не е за моята фигура, е за по-слаба жена, като че ли. По-скоро може да я подаря на мама. Мисля, че на нея ще стои много добре, защото тя е слабичка. И тя харесва такъв тип рокли. Иначе, между другото, е много приятен, тежък плат. Някак си не е такава проста материя, така да се каже. От хубав плат е, но трябва да се глади, защото вече виждаме и тук едни такива, които не ми харесват. А пък аз толкова много обичам да гладя, това ми е най-любимото нещо на света. Хора, в последния момент пристигна и нашата чанта, в която ще се сложим количката. Ще пътуваме с Cybex, защото ще ни е много по-удобно с нея. Всъщност тази чанта предпазва от надрасквания, защото количката ще ни я вземат по някое време, предполагам, че пред самолета. И ще я приберат и това предпазва от надрасквания. После като я отворя ще ви я покажа. Ох, хора, до сега сме оправили багажите. Чистихме в къщи. Просто направо беше някаква лудница. Намествахме последните неща в куфара да се съберат. Вече официално това, което ще пътуваме с него. Да знаем, че на сутринта багажа ни ще бъде готов. Направо супер много се изморихме, защото е 32-3 градуса и се усеща като много повече заради влагата и да трябва да оправяш багажи и да чистиш на бързи обороти. Е сериозна работа. Зари бяга напред-назад и той си иска неговото и просто така добре, че днес Кики не отиде на работа, защото иначе нямаше как да успеем. Гледаме да се вкараме малко къщата в ред. Днес даже Кики сгуби и новата холна масичка, която сега ще ви покажа, чакайте. Ето я и нея, това е нашата нова холна масичка. Преди това бяхме 3 години с една кръгла, която купихме уж за временно, като се нанесохме. И така си остана уж за временно, ама за постоянно се я ползвахме и решихме да си вземем нещо по-голямо и нещо по-удобно и функционално. Тази масичка си има и шкафчета тук отпред. Голяма е, долу-горе 1 метър и много ще се пасва вече като сложим и новия килим. Ето как изглежда. Отгоре плота е с мраморен ефект и се пасва с плочките. Тук е дърво. И да, това е. Много ми харесва. Само канта, където е сивкав, но нищо, защото пък канта на шкафчето на телевизора е златен. Но мисля, че цялостно се пасва и така като погледне човек, мисля, че сравнително така добре изглежда. И така, много бях притеснена за това дали тази чанта ще пристигне на време за количката, тъй като я поръчах днес сутринта. Вчера, като тръгнах да я поръчвам, пишеше, че могат да я доставят само на 26-ти. А всъщност ние летим на 26-ти. Тръгнах да търся в Argos, в други магазини или в Marketplace, в Facebook, дали няма да има нещо втора употреба, обаче нищо не намерих. И с Кики днес щяхме да излизаме да търсим нещо голямо като сак, ако се сещате от тия сакове едно време за пътувания. Нещо такова щяхме да търсим огромно. Обаче в крайна сметка влязох в Амазон и когато проверих отново, просто и така случайно викам, чакай да видя, може пък да има как да я доставят днес. От днес за днес я поръчах сутринта и пишеше, че днес ще я доставят между 5 и 10. И я доставиха, за което съм супер щастлива, да косвам сме. А сега ви оставям. Кики излезе до магазина и сега Зари ще хапва. Мамо, чакай, ще го пробиш, моля те. Добро утро, хора. Здравейте от деня на полета. Днес е 26. Час е 4 сутринта и 8 минути. Погледнете на какво приличам. Легнахме си в 1 и нещо. Оправяхме къщата до последно и просто, както казва Кики, само ще мигнем и ще трябва да станем. Снощи си суших косата с Дайсъна и съм си го изкарала тук, за да мога да си го взема в ръчния багаж. Ето, чакаме. Ще сложа и само още 1-2 приставки. Няма да го нося целия, защото ме взема сигурно половината чанта. Кики е горе и се събира техниката. Аз моята снощи успях да се събера. И така, сега мия зъби, правя сандвичи, кафе и чакаме човека в 5 да ни вземе. Много ми се спи. Направо вече се моля да пристигнем да легна да спя. И тук сме цялата банда. Който правил баня, правил. Който правил
Албания правил. Сега майстора малко излиза в отпуска и ще ходи на Албена на плаж. Зарче заспава в колата, между другото. Миличкия много е сънен, обаче сега в самолета се надявам да поспи поне малко, както и да е, ще възстановяваме от към сън и ние сме спали 2-3 часа, но няма как. Важното е, че вече сме тук, на летището сме на време, 6:25. Пътя мина много добре, човека, който ни докара до тук, беше много готин. Най-вероятно с него ще се върнем. И така, айде оставям ви да минем сега чекина на багажа, да го оставим и да имаме по-малко багаж да носим. Вече чакаме да ни качат на самолета, да минем от тук проверката и това е. Ето ни на статия тук отзад. Накачулили сме се. Минахме много бързо през фрейджутито. Не сме купували нищо, освен вода и един ролон, защото бързаме да сме на време за самолета. Мамо, вълнуваш ли се първият ти полет? Вълнуваш ли се? Ще лети заедно на самолета за първи път. Do you know I'm looking and I can't help but smile? Do you know how much I love you? You put my favorite song on. Хора, здравейте! Часът е 6 вечерта. Ние сме вече в България, вече сме си у дома. Оставихме багажа в апартамента, в който ще бъдем това лято и сега отиваме на село, за да видим кученцата. Нямам търпение да хапнем, да се починем, да се видим хубаво с Леля Роси и така ще ви снимаме кученцата, защото знам, че много от вас питат за тях. Те са добри, много добре гледани и съвсем скоро да ще се приберат в Англия при нас, но това ще е малко напред във времето. Сега ви оставяме, ще ви снимам вече от село. Хайде! Ние се знаем, че се возим и тук, да ти кара с баба отпред. Къде отиваш, мамо, да видиш кученцата? Да. Лили, Самче, Оскар. Да видим как ще реагира, защото, нали ви казвам, той малко го е страх. Кой? Добро утро от следващия ден. Ето го и Кики. Ето ги чехличките. Заповядай. Часът е 9. Ние останахме да спим на село. 9 сутринта. Останахме да спим на село, защото беше много приятно. Събрали сме се братовчети на Кики, близки, просто много е приятно. И затова решихме да останем. Все пак не сме се виждали толкова време. И така, сега чувам навън при другите да пия кафенци и след това вече ще ходим към апартамента. Хайде! Леле, хора, зари, вижте, почти си зари купичката с макарони. Това остана за закуска и сега са навън с тати, гледат лодката на Чичо Борко и кученцата сега ще намажат. Но преди да ги почерпя с тези макарони, искам да ви ги покажа. Това е нашата Самче, защото знам колко много ви липсват в влога и обещах, че тук много ще ви ги снимам. Това е Самче. Това е Оскар, той е бил на фризьор преди да дойдем. И Самчето и Лили са следващите, които през едната седмица ще заведем на фризьор. Ето е Лилянка. Ето я. Ето е Лилянка. Познаха ни хора, просто ни познаха веднага, докато ни видяха. Аз влязах първа в къщи. И те просто в купум към мен, към краката ми, супер щастливи, радват се, но Самчето, другите две кученца излязаха, а Самчето остана така при мен вътре. И даже като вляза в къщата и ходи да ме търси, обикаля и така. Душички, просто са душички. Лилянка, кажи здравей, кажи здравей, аз скоро ще идвам на Англия. Да, и Самчето. А Оскар си е тук при Леля Роси. Да. Много ми е мъчно, че в някакъв момент ще ги разделим и знам, че ще им бъде мъчно, обаче не знам, просто е много трудно. Много е гадно. Така. Много ни липсват.
Душички просто са част от семейството. Знаете ли, че хората питат за вас? Знаете ли, че хората питат за вас? Чакайте да ви покажа Клари. Клари всъщност е майката на Оскар. Да, вижте колко е прекрасна. С прическа, мекичка и пухкава. Това е майката на Оскар, бабата на Лили и свекървата на Самър. Така и казвам аз, защото тя е родила Оскар. Да, нали, Клари? Ах, красавицата тя. Винаги е с прическа, много добре гледана. Да, и аз всъщност това е кученцето, което ми помогна да преодолея страха и да си вземем Самър. Здравейте! И от малко по-късно ние се оправихме, натварихме колата и тръгнахме към апартамента. Часа е някъде към 12, мисля. 12 нещо би трябвало да е. И отиваме вече да се настаним. Минахме през Лидъла да си вземем вода, че нямахме прах за пране. И отиваме, искам да подредя дрехите и да мога да ви покажа, да ви направя нещо като апартамент тур. За да видите колко е хубав апартамента и гледката е зелени хубави поляни с басейн, просто е приказно наистина. Ще ви снимам вече, като съм готова с всичко. Айде! Здравейте! Вече сме в апартамента и сега започвам лека по лека да прибирам нещата. Минахме, нали ви казвам, през Лидъл, взехме си някои неща от магазинчето на село и сега започвам да ги прибирам в хладилника. И долу-горе, между другото, ще ви кажа цените как вървят и с какви впечатления сме останали до момента от хранителните продукти в България и разликата между Англия и България. Аз ще правя баница после, много отдавна не си яде баница, обаче знаете, ние си купуваме български кори в Англия само от унгарския магазин, в който не ходим много често. Сега, какво си купихме от Lidl за 31 евро, някъде там, 31 мисля, че беше. Един прах за пране, Тел Бебе, който е огромен, XXL пак за колко? 67 пранета. Това е омекотител пак на Тел Бебе, мисля, че беше към 3 нещо и е много голяма опаковка, 75 пранета. Аз си взех един шампуан Сиен, който е с лимон, защото тук между другото в апартамента има зареден шампуан, обаче за всеки случай взех още един да има. Мисля, че беше към 2 евро. Кики си взе една такава пяна за бръснени, тази даже в Англия има, в Лидъла там. Едни клечки за уши, защото нямаме, пак нямам батерия. Две такива десертчета, които са просто жестоки, много ги обичам. И две такива вафли. Купихме си и един стек вода, голям, с 6 бутилки по литър и половина и едно малко стекче. Така, смених батерията, отново съм тук. Да, общо пазара беше 31 евро, като се има предвид, че само 15 евро ни е праха за пране. Не мога да кажа, че е много скъпо, защото в крайна сметка прах за пране и омекотител не се купуват всеки ден, купуват се, да кажем, в месеца веднъж или на 2 месеца веднъж, като се купи голяма опаковка, така че мога да кажа, че това е долу-горе, добре като пазар. Това е кучестично. Сега ще ви покажа и какво купихме за 35 евро от магазинчето на село. Много неща взихме, аз мислях, че ще платим повече. Купили сме 2 кофички кисело мляко на Домлян, пълномаслено, просто го обожавам, 4,7, 4,5, извинявайте. Взехме едно такова крема сирене, което не сме опитвали от него, защото винаги купуваме Филаделфия в Англия, нямаме от това. Взехме един такъв колбас, едно прясно мляко на Верея, един сок капи, праскова, кори за баница, един пакет макарони Стела. Чакайте, тези бисквити, това сапунче не влизат в пазара, те са ни от Леля Росе, беше ги взела заедно. Един пакет захар Демерара за кафенцето. Един хляб. Толкова обожавам вкуса на българския хляб. Много го харесвам.
Взехме една паста за зъби детска, една паста лакалут за мен и за Кики. Взехме едни ядки на Кики. Само секунда да видя кой звъни. Извинявам се, прекъснах. Да, другото, което взехме са тези 4 вафлички. Взела съм и такива биосолидки с лимец и тези са с пелта, тези са с лимец. Един пакет от тези златна добруджа за Зари. Една бира взехме. Да. Една 2-литрова биричка за Кики. И мисля, че това е. Надявам се да не пропускам нещо. Но според мен взехме доста неща и накрая на касата платихме 35 евро, което като цяло може би щяхме да платим 35 паунда и в Англия. Просто ще да е в паунди. Правилно чухте, край на сухия режим. Биричка. Кусък бира. Да. Проблема според мен по-скоро прави впечатление, че цените са изравнени с тези в европейските държави, така да го кажа. И да кажем, ако в Англия плащаме 35 паунда за пазари, тук плащаме 35 евро, долу-горе са изравнени цените, но проблема по-скоро се идва от там, че заплатите тук са по-ниски. Мисля, че това е целият проблем. Хубаво е, че цените долу-горе се опитват да се изравняват с тези в Европа, но трябва и заплатите да се изравнят, за да може долу-горе да стане по-така поносимо и всеки да живее по един по-нормален начин, без да лишава себе си и семейството си от някакви елементарни неща. Да, аз като цяло мислех, че на касата ще платим много повече, някъде примерно към 50-60 евро, обаче да, мисля, че долу-горе е добре. Надявам се за бъдеще да има промяна и с заплатите и нещата да отиват към по-добро. Хайде оставям да прибирам и ще се включа след малко пак. Так му намазах на Зарче една филийка с крема сирене и български розов томат да си хапне и продължавам да прибирам. Здравейте и от малко по-късно, часът е 3. Аз успях да подредя всичките дрехи, целият багаж, който беше един голям куфър, един малък куфър и две чанти големи такива. Моята раница на Кики чантата, покупките, които направихме от магазина и се включвам най-накрая да ви направя апартамент тур. Да видите къде сме отседнали, защото мястото наистина е много хубаво и се заслужава. Ако искате и вие да го посетите някой път. Така че сега ви показвам, докато Зарче спинка, а Кики се монтира влог тук в холчето. Ще започнем от вратата. Айде! Така, тук е входната врата. Тук имаме едно страхотно огледало, на което можем да си правим инстаграмски снимки. Аз много обичам такива огледала. Тук имаме още един гардероб, в който имаме прахосмокачка, бойлер и още малко място за багаж. После, като се събуди Зари, ще сложа тези двата ковара някак си вътре. И това е нашата количка. Това е буклук за хвърляне, опаковки разни, които сме събирали. Много е хубаво, защото пода долу е от гранитогрейс, теракот и държи супер хладно и почти няма нужда да се пуска климатик. Сега влизаме в хола и кухнята. Много харесвам. Open plan hall с кухня. Просто е жестоко. Имаме си фурна, имаме си котлони. Тук горе имаме много неща за готвене, подправки, разни такива неща. Горе си имаме огромни шкафове. Даже има между другото в тях и чини, чаши. Няма нужда да се носиме от нас. Тук имаме най-различни чашки. Ето така. Всичко е супер чисто и мирише на чисто, мирише много приятно, просто още като влезеш. Какво друго? Имаме си пералня, хладилник, микровълнова, имаме кафе машина на Неспресо. Ето тук има наредено кафе. Аз се правя от жълтото, а Кики се прави от това, което е оранжевото, червеното по-скоро, че е май по-силно. И отделно има кафе машина с ръкав, ако не ни харесва това на Неспресо. Има тостер, има кетъл, буквално всичко си има и няма нужда да се носи нищо. Долу си имаме кошче за отпадъци, имаме си прибори, няма нужда да купуваме или да си носим от вкъщи.
Много е удобна кухнята, просто е страхотно и най-любимото ми е, че е отворено с хола и мога докато си готвя нещо тук и си правя салатката, да гледам примерно Зари как си играе, да не се притеснявам дали е на дивана, дали ще скочи от дивана и така нататък. Това ни е масата за хранене. Зари стои тук. Тук има едно друго такова, което прилича като на TV шкаф или TV юнит, на което си нареждаме разни неща. Сега съм събрала всички играчки на Зари тук, защото иначе са навсякъде по дивана и масичката. Пък идеята е да ви покажа, като е малко по-прибрано. И само искам да ви покажа гледката. Погледнете. Хора, кажете ми как да се тръгна от тук. Отделно на басейна имаме и детска площадка. Ето там, на която все още не сме ходили, но мисля да я посетим, като е малко по-хладно така над вечер. На басейна също не сме излизали, но и това ще стане. Гледах първо да потретим целия багаж и да съм спокойна. Друго, имаме холна масичка, която е много готина, защото се върти така и има сторич на нея. Много е готина. Харесва ми. Има огромен диван. Кики, махай! Имаме и Кики, който си пие бира и яде в стъци, монтира влог. Няма, спокойно. Да, не защото спрях климатика. То не е топло. Искаш ли го пуснем? То не е топло. Пускам. Имаме и супер готин пухкав килим. Много е хубав. Кики се опъна от разклонителя, за да може да се монтира на лаптопа. Има огромен телевизор с много удобно шкафче отдолу, защото си нареждаме багажите, празните чанти, техника и такива неща. Има интернет, телевизия и тераска, която сега ще ви покажа. Зари като стане ще ви покажа и спалнята. Искам само да видите гледката. Има лек ветрец и е толкова приятно, разхлаждащо и не толкова жега, както беше последните дни в Англия. Ето и терасата. Имаме масичка с столчета. Тук сме се забрали чашката от кафето. Погледнете. Аз просто не съм си мечтала да почиваме на такова място. Наистина, честно ви го казвам. Това е просто райско кътче. И е много близо между Балчик и Каварна. Ето я и банята. Тук вече съм подредила някои наши неща. Слънцезащити, читка за коса. Ето как изглежда. Тук е и душерията. Имаме си душгел и шампуан, но разбира се, ще си ползваме и нашите, и тези. Много е удобно, защото пък тук имаме ето тази част, върху която се слагаме душгел, шампуан, самобръсначки и такива неща. Много е удобна, много е добре като размер самата баня с туалетна. Ето ме и мен, аз ви снимам от съвсем различен ден, защото по принцип мислех, че тези кадри ги има и си спомням много ясно, че снимах банята, защото започнах с нея и с коридора, обаче не мога да ги намеря и заради това ви правя в отделен ден това видео. Вижте каква четка за зъби съм взела на Зари. В Англия си има с Marshall, а тук с Rubble. И вече имаме успех! Мие се сам! Пастата, която му взех за да се мие е ето тази на Астера. Въобще хора, не знам дали е хубава. С мирис и вкус на сладолети. Някой ми беше написал да гледам дали има съставката флуор. Защото ако няма тази съставка, било безмислено. Много благодаря за съвета. Въобще не съм гледала дали има тази съставка. Просто я купих с този вкус, защото знам, че Зари обича сладолети. Да, с тази паста се получава чудото. И така, това е и банята. Сега отиваме към спалнята. Между другото, забравих да покажа. Огледалото е така светещо. Много е готино. Такова сме си харесали за нашата баня в Англия. Само, че трябва да го поръчаме. Ще бъде в различна форма, но ще има такива светещи. И също така ще има такова, където да не се запотява стъклото при къпане.
И така, вече сме в спалнята. Ето така изглежда. Леглото изглежда по този начин, защото Зари си намери това място, вече му е любимо за редене на колите. И ако не си играе в хола, то ще си играе тук в спалнята и ще си реди количките. Имаме телевизор, който е смарт. Да, много, мамо, ти е хубава твоята саксика, кофичка, нещо такова. Леглото, между другото, е доста голямо и много, много удобно. Имаме също така и тук климатик, и в хола също има климатик. Има и страхотни плътни завеси, които правят достатъчно тъмно в стаята, така че човек да може да се поспи дори през деня. Тук при мен са тези неща, знаете, книжки за приспиване, мокри кърпи, памперсите съм си ги сложила вътре в нощното шкафче. И тук има дрехи, които пристигнаха вчера и трябва да ги сложа по шкафовете. Те са от Англия, с колета пристигнаха. Ето го Изарче. Гледката през прозорците. Тук имаме тераска. Всъщност на терасата, на балкона се излиза през хола и кухнята и през спалнята. И тук също така имаме хубав, огромен прозорец, на който има комарник и е много удобно, защото може и през нощта да си отваряме. Много е хубаво, обожавам такива високи тавани с много дълги пердета и завеси. Ето ме и мен. Имаме и този гардероб, който е много, много удобен, между другото. В средата съм сложила роклите, в лявата част са моите дрехи на Кики, в тази част са всички дрежки на Зари. Полека, мама, внимавай, моля те. И така, това е спалнята, достатъчно удобна, практична и започваме да се гоним пак по леглото. Дават се апартаменти под наем, имат и хотелска част. Комплекса се казва Lighthouse Golf и Spa Resort. Може да го проверите, ако искате. Аз лично съм просто очарована. Има къде да се спре колата. Огромно е. Просто е като едно голямо, супер чисто и подредено селце. Пълно е с почиващи. Дори доколкото разбрах, има и собственици на апартаментите, които се живеят тук целогодишно. Някои идват само за лятото. Отношението е просто невероятно. Честно ви казвам, благодаря с цялото си сърце на Алекс, която ни настани тук. Никога няма да забравя сигурно тази почивка, защото е просто страхотно. Много е хубаво, хора, направо не ми се тръгва, честно ви казвам. И не говорим само за почивка, просто начинът, по който виждам Зари, когато е покрай братовчерите си, покрай баба, някак се става много, много различен. Първия ден, вчера всъщност, когато видях кученцата, малко се дърпаше от тях, защото на него му се изгради такъв лек страх от кучета, заради едно кученце на лейк, с което тръгна към него и от тогава се страхува от кучета. Но лека по лека започна да пипа самчето, Лили, Оскар, Клара, да си играе с тях. Дава им дори в устата на Самър, тръгна да й дава рапан, камък, разни такива неща. И вече е много, много смел. Някакси много бързо се адаптира и имам чувството, че когато се тръгваме от тук, този път на него няма да му е окей. Ще усети, че се тръгваме, защото просто мисля, че се чувства по-добре тук. Не знам, времето ще покаже, ще видим. И така, оставям ви сега, защото аз влизам вътре да направя една баница, като стане Зари да хапне нещо, понеже какво яде една половин флика с крема, сирене и доматка. На село си хапна от макароните, за които съм безкрайно доволна. Лиля Росо беше направила специално за него пиле с ориз, за нас агнешка дроб сарма с отделно агнешко месо. Беше много, много вкусно. Само че Зари изобщо не искаше да яде пиле с ориз. Аз се помолих да направя отделно за него, защото не знае дали ще яде агнешко. До сега не е опитвал, но той не отрази пилешкото, защото по-рано какво яде? Пак яде домат, праскова. Въобще, да. Така, започнах с баницата. Вижте, домашни яйца. Хора, за какво става въпрос? Просто какъв яйца ми сиренето. Съжалявам, че не може да окусате домашно сирене от ферма направо. Овче, направо е жестоко. Аз вчера изядох почти цяла бушка сама. Много е вкусно. Просто не мога да се спра с розов домат. Много е вкусно. Опитваме се да пуснем фурната, защото аз не успях. Моля,
Как е пуснал? Таймера, просто излязах от нея опция, натиснах някакви копища. Буквално произволно колкото да стане на 12 часа и да изсвиря часовника и после да, стана. Байката с малката е много сладка. Тя ли ти даде асоциация или просто прозвуча толкова сладко като ние? Има една малка сладорана. Последвал съм я във Фейсбук. Трябва да погледна как се казва. Не. Една мъничка и само вика: бълкаме, бълкаме, бълкаме. Бълкаме, бълкаме, бълкаме яйцата. Бълкаме, бълкаме, бълкаме. Изкоши бълкаме, нямам бълкалка. Много е сладка. Между другото, аз сега като ми каза съседчика, ама не така ми види да го кажа отвътре, че бълкаме. Бълкаме, бълкаме, бълкаме. И да съм много да не събудим детето. Банички, баница. Аз те от кога ми се пиеше биричка? Да. Кики, тук всеки ден по 2 литра и половина. Аз ги знам от вчера сме. От вчера сме тук, обаче започна още от Англия с 2 кутии с телата и че не го слушайте. Подкарал се още на холидей муте, още от преди. Няма нужда да ми валиш килите. И то няма лошо в това. Нали как обичам това мляко, домляно. Просто и жестоко. Понякога му викам Дестан, а пък то Дестан е сирене. Хич ме няма, хора, хич ме няма. Зарече после като се събуди ще му дам да си хапне такова мляко. Трябва да му купим сладолет. Между другото, тук в комплекса има магазин, който работи до 7 вечерта. Така че можем да отидем до там за сладолет, да се разходиме. Също така си има и ресторант, който предлага обяд, вечеря. Много вкусно, много вкусно. Предлагат обяд и вечеря, но колкото разбрах, обяда е 20 паунда на човек блок маса, което е сравнително добре, защото не знам, за децата може да е безплатно, но е добре, защото ако седим на заведение, пак ще изхарчим 20 евро на човек, само че няма да можем, нали, да едим толкова много на корим, както кажа. Докато блок масата има голямо разнообразие. Смятаме някой път да отидем и да обядваме там, така че ще видим. Те първо опознаваме района, то докато го опознаем ще стане време да си ходим. Между другото, искахме да бъдем в апартамента, в който бяхме отседнали миналата година, обаче е заед, дават го вече целогодишно и се наложи да търсим нещо друго. И така попаднахме тук. И честно казвам, аз не съжалявам, защото е много хубаво. Така, бъркаме, сега ще сложа малко олио. Така, ето е и моята баница, която сега влиза да се пече. То всъщност аз направих такива дълги банички с домашно овче сирене, българско кисело мляко, български кори и трябва да е много, много вкусна. Айде, слагаме сега да се пече. Ето е и моята баница. Така се получи. Надявам се да се изпекла добре, защото все пак пека на фурна, която за мен е нова, така че надявам се да е станала добре. И най-вече заради да се хапне. Сега ви оставим и излизаме малко на терасата с Кики да постоим. И аз мисля, че изглежда много добре. И ще е много, много вкусна. Заради като стане да хапва и отиваме на басейна. Здравейте, мили хора! Аз се включвам няколко часа по-късно. Ние бяхме малко на басейн с този малък сладък бомбушак и с тати. Само че стана късно, 6:30-7 и навън започна да става хладно. Когато си във водата е окей, обаче когато излезеш от водата ти е студено. И заради това решихме да не се простудим сега от първия, втория ден, да се оправим, да се изкъпим, да излезем, да се разходим малко в комплекса, да снимаме, да ви покажем какво има и ние да видим какво има, защото не знаем, честно казано. И така, тъкмо вече съм се облякла, сложих си малко червило и вежди и слънцезащитата на Авен на лицето. Трябва да изпуша огледалото. И да, не съм слагала спирала, защото трябва да си купим целарна вода, после нямам с какво да си изчистя очите. И затова без спирала излизаме да се поразходим малко.
Ето ги моите хубави момчета. Здравейте! И тук имаме едно сладко човече. Да, показваш каква платформа имаш, мамо. Баба го посрещна с коли, с камиони, направо беше се подготвила тук с цял автопарк. Да, кажи. Това не е всичко. Това не е всичко. Да. И на село там скара още 200 играчки. А пък иначе на нас не вика, не купувайте много играчки, не купувайте много играчки, ама като знае, че се чака внучето как накупила целия Пепко, каквото има всичко взела. Добре, айде оставаме ви и излизаме да се поразходим. И така, ето е нашата разходка. Разхождаме се по алеите. Тук има ресторант и дори хванахме, че има сватба, защото викаха горчиво, горчиво е много яко. Тук има... на младоженци. Да, много да се обичат и по-малко да се карат. И много деца им пожелавам, които и да са те. Да. Защото най-хубавото нещо са децата. Тук има и хора, които играят голф и ние сега ще продължим да се разхождаме по алеята, ама ние трябваше да тръгнем надясно, а не наляво. Защото насам знаем какво има. Ние ти каза, че искаш да продължим до края и да завием натам. Не, надясно трябваше, ама както и да е добре. Ето да ви покажа какво има и наоколо. Много е чисто, тихо, спокойно. Просто е наистина едно райско кътче от земята и днес просто по едно време се стоя на терасата. Хафвам се баничка и си мисля, да можеше сега времето да спре и да останем завинаги тук. Ама няма как. Да се случи. Благодаря за хубавото пожелание. Пожелавам това да е един манифест за нещо, което ще се случи. Дай Боже, ние като цяло, нали, не сме на 100% сигурни, никога не сме на 100% сигурни, че искаме да се приберем завинаги в България, но когато попадем на едно такова място, си даваме сметка, че е много, много хубаво и не само мястото, а по-скоро хората тук, нашите близки, братовчедите на Зари. Просто не мога да ви опиша с нощи как се почувствах, когато Зари заспа към 6:30 на село. И неговите братовчеди, те му се падат втори братовчеди, Дарико брат, докато той спеше, понеже те не го бяха видели от нашето пристигане в България сега, от миналата година не са го виждали. Толкова много искаха да го видят, дори като спи, просто отидат в стаята тихичко и само да му хвърлят един поглед хора. Това беше толкова, толкова мило, че просто... Писи, той ще влезе в локвата. Така днеска беше достатъчно. Да, хвърля си колите в локвата. Но да, беше много, много мил момент и ставам сметка, че просто истината е, че нашите близки са тук. Каквото и да има България като недостатъци, важното е, че тук са хората, които ни обичат, които ние обичаме. Само майка ми и сестра ми, разбира се, не са тук. Аз съм ви казвала, мама е в Италия, кака е в Германия. Но дай Боже, един ден всички да се съберем на едно място. Какво имаш, мамо? Камъчи! От 10:15 сутринта ние вече сме на басейна. Около 25 градуса е, обаче на слънце се усеща като повече. Намазала съм Зари със слънцезащита. По принцип беше до сега с тази жилетка, обаче се цопна във водата и сега малко оставаме тук да изсъхне. Здравейте! Днес е неделя, официално ден 2 от нашата почивка в България. 26 не го броя, защото беше ден за пътуване. Днес е неделя. Ходихме по-рано на басейна, стояхме там от 10 до към 12. Започна да става вече много горещо и забелязах, че по едно време останахме само възрастни хора, нямаше деца, само Зарче и едно по-голямо детенце, което беше поне на 6-7. И си казах, време е да се прибираме, да се къпем, да обядваме и да лягаме Зарче да спи. Поспахме и ние с него от 1:30 до 4, малко да възстановим от липсата на сън покрай цялото това пътуване напред-назад.
Получи се много добре и сега сме тук на терасата, пия едно следобедно кафе. Нарязах една праскова на Зари. Прасковите тук са толкова вкусни. Оставях ги малко извън хладилника за един ден и те направо станаха супер озрели, много са вкусни. И я нарязах за Зари, за да може да яде, да му помага, нали, за перисталтиката, обаче не иска да яде. Само първия ден яде, като бяха по-твърди, то не е много едно резенче. И си казвам, явно детето е свикнал с пластмасовия вкус на доматите, прасковите, краставиците и всичко в Англия. И сега просто не може да прецени кое повече му харесва. Ето го тук, помагаме да чистим терасата. Мамо, чистиш ли? Ние се пуснахме, между другото, и една пералня. Тук съм си простряла, имаме си такова малко простирче, е много удобно. Между другото, пак миналата година, мисля, че пак ви го казах това нещо, но праха за пране, омекотителите тук миришат толкова хубаво, толкова трайно. Просто като изкарах прането през цялото време, като го простирах, ухаеше невероятно. Много ме харесва и се усеща, че наистина дрехите имат омекотител, защото наистина са по-меки и хавлиите и всичко останало, като в Англия дали ще сложа омекотител, дали не светая. И така, днес се наплъжвахме. Ще отидем да вземем Леля Роси сигурно след мъничко от село. Да постоим малко и там, да видим и кученцата. Ще минем да си вземем кикиска, си вземем биричка. Ще взема плодчета и пилешко за Зари. Мисля да му изпека нещо на фурната. Имаме още останало агнешко с ориз от пристигането ни, така че предполагам ще вземем да хапнем насам. А Леля Роси беше направила такъв крем карамел с домашни яйца и домашно овче мляко от фермата на нейни приятели от Българево. Хора, не знам как се казва тяхната ферма. Ще попитам Леля Роси точно как се казва фермата им и ще ви го изпиша, за да може, ако ходите към Българево, да си вземете от тях домашно овче сирене, пресни домашни яйца, прясно мляко, овче, просто невероятни неща, имат страшни вкусоти и всичко е толкова чисто. Имат много овце, грижат се за много овце и наистина с много любов го правят и то се личи. Продуктите им са просто уникални. Добре, оставям ви, че Зари започва да ходи с разни стирки тук по терасата. Какво правиш, бе, мамо? Моля те! Готови сме и тръгваме за село. Взела съм една турбичка да изхвърля отпадъците. Че днес забравям вече 2 пъти. Ходихме тук до магазинчето в комплекса и забравям 2 пъти да го изхвърля. Да, така, отиваме. Трябва да минем и през аптеката, защото Кики го е хванала пак кризата. Да. Може да трябва да взема на Зари измивно на Вен или на Веледа, ако имат. Що ми е вътре с сенсор? Не сме го натиснали, чакаме. Да, че изкъпах Зари с един шампуан, който не е детски и сега се притеснявам. Няма измивно, има само сапунче на бочко, му беше взела Леля Роси. Така. Не съм взела Веледата, просто защото вече по едно време багажа стана много натоварен и си казах, хайде после. България ще такива работи, да, може да си вземеш винаги от магазина, за да не си затваряш място в куфара. Точно. Нали така, мамо? Отиваш при кученцата. Отиваш при Лили, Самче, Оскар и Клари. Ти може да се тръгнем, Ивени, от село. Ама нищо, другата седмица пак ще видим Кларито. Опа, извинявай, мамо. Тук е много хубаво хладничко в коридора. Айде! Добро утро и от нас! Ние се зае, че слизаме долу на площадката. Закусихме, часът не знам колко е, мисля, че някъде към 8. Закусихме и отиваме да играем навън на площадката. Тачи отиде до града и очакваме да се прибере след малко. И така, в крайна сметка, изобщо не стигнахме до детската площадка, защото Зари като видя басейна, веднага искаше да се пуска количките в него и се започна едно голямо мрънкане, защото ние не сме облечени с бански, за да тръгваме към басейна от сутринта. Водата е все още студена. Малко го носих на ръце, обикаляхме тук с комплекса и Кики се прибра. Сега съм седнала тук да монтирам влог и ще хапна един крем карамел и след това към 9:30, сега 8:30, към 9:30 тръгваме за града, защото съм на маникюр.
Трябва да отида да си подам заявление за смяна на лична карта. Разни такива задачки имаме. Ето го и Кики са заедно. И така, ще си заредя батерията, за да мога да ви взема с мен и нямам търпение да си видя ногтите пак направени. Не съм си ги правила от вече сигурно от година, хора, а утре съм на фризьор, ще се постригваме, боядисвам, Зари също ще го подстригваме и така ще да кажа, че Кики ще го постригваме, ама да, Зари ще го постригваме. И така, айде оставям за сега. Вижте крем карамела, който ни направи Леля Роси. Просто е божествен. Здравейте, мили хора! Часът е 3 след обяд и аз се включвам чак сега. Нищо не успях да ви снимам навън, защото търчахме по задачи и не беше удобно да се включвам да снимам. Но да ви покажа новите ми ногти. Отново стандартният цвят в млечно бяло. Ето го и педикюра. Отново имам педикюр. Направо не е за вярване. Утре съм и на фризьор, така че ще заприличам на човек съвсем скоро. Току-що се прибрахме и се включвам да ви покажа какви играчки взехме на Зари от Пепко. Това си го хареса той трактор, който сега ще отворим. Сега ще го отворим, мамо, само да покажем на нашите хора какво сме взели. Трактор, но взехме и едни такива колички на Hot Wheels. Една книжка, чакайте само да я взема, една книжка с стикери отново на Hot Wheels. Много е готина, между другото. Да видим къде ще си ги лепка. Да. Между другото, това е колекция само на Ферарита. На 5 Ферарита. И една топка на Paw Patrol, защото той много си ги харесва. А вчера от Lidl взех на Зари ето тези 3 книжки. Едната е Косе Босе, между другото е с много хубави илюстрации и беше по 1,80, нещо такова книжката, което е много добра цена според мен. Дядовата ръкавичка, за лека нощ четохме Косе Босе. Тази вечер ще сме на дядовата ръкавичка и тази е отново за повредения сателит с Маршал, отново Paw Patrol. Тук са изброени всички герои. Тази беше, мисля, че 3 нещо. И следващия път, като ходим в Lidl, задължително ще му взема още, за да имаме за Англия да четем нови книжки. И така, аз съм много доволна, че днес успяхме да отидем да свършим задачките или поне част от тях. Не успях да си пусна личната карта за подмяна, защото паспортно работят до 12, после от 12 до 1 са в почивка и ние ги хванахме в почивка и после просто имахме да вършим други неща и затова утре ще отидем до паспортно и да. Успях да се взема предплатена карта на А1, което е добре и след малко ще се сложа в телефона да имам българска карта, защото когато съм в България поръчвам разни неща на Еконче Спиди, ми трябва телефонен номер, защото английския не мога нищо да поръчвам. Така използвам номера на приятели на Леля Роси. Трябва да ги карам те да ми казват, като имам пратка. Затова по-добре една предплатена карта и да мога да се поръчвам каквото ми трябва. Какво прави, мамо, този трактор? Вау, там долу като се отпред, като се натисне и свири, запалва, ле. Много готино, мамо. И какво ще правим сега? На жътва, мамо, с този трактор, така ли? Може да се вдига, да се сваля. Вау. Еха, много готино, мамо. Агрозари. Едно момче, което не успя да се наспи, защото заспава в колата. Отидохме да вземем Леля Роси. Отидохме до село, върнахме се до комплекса и той се събуди. Точно когато трябваше да го взема и да го кача горе, той се ококори. И сега ще видим дали на нас не се спи, а на него не. Да. Ние нямаме енергия, а той е пълен с енергия. Ние се навечеряхме от рано, часът е 8 без 20, излизаме на разходка да караме трактора на Зари. Тайци да се снима и да се разхождаме на воля и да ни бъде приятно и хубаво, тъкмо слънцето вече не е толкова силно. И така, нашата разходка си върви и стигнахме лека по лека до ето този баир, от който се вижда морето.
Надявам се да се вижда на камерата. Искахме да възакараме там, обаче краката ни не можаха да го направят. Но скоро ще го направим, обещавам. Да, много е хубава и тази част на комплекса и сега ще ви кажа защо не отидохме до морето. Тръгнахме ние по байра надолу и супер ентусиазирани. Имаше даже още един човек, който тръгна да слиза пред нас. И понеже има табела за плажа, си казваме, то няма да е много далеч. Реално не знаем колко е далеч и тръгнахме на табелата, където ни насочи. Обаче, не знам за Кики, него какво го е спряло, но аз просто си хванах Зари и тръгнах да се качвам нагоре, защото е супер диво отстрани. Не знам дали няма да ми изкочи някоя змия. Аз сме с малко дете и нямаме никаква самозащита. Така че просто решихме, аз реших, че не се чувствам окей да слизаме днес там пеша. В Англия са по-опасни, отколкото змиите в България. А как пепелянките тук са опасни? Само от Свети Никола. И уния с от Камен бряг. Има и те са смокове им викат. Душат. Гледай само, Зари, моля те. Смок мишкар. Много лошо души. От Камен бряг и от Свети Никола. Тук сега иска да изкажеш недоволството си за това, че не успя да направи кадри на морето, защото аз реших да се върнем. Но да, няма как, хора, абсурд е, с малко дете сме, ако бяхме само двамата, да, обаче абсурд. Ще взем да ми изкочи някоя змия и сега гледам, че тая година има много змии по принцип в България. От всеки край на България се качват по групите снимки, така че не, благодаря, ще пропусна този стрес. Достатъчен ми е този стрес, няма нужда от повече. Разбирате ли? Този няма стрес ти е нужда от достатъчен, повече. Този стрес тук. Този стрес ти е достатъчен, Няма. сигурна ли си? Сигурна ли си? Чакай, шат, пат! Да. Ох, схванах се. Зари, ай тати, върви напред, ако обичаш. Зари започна да пипа камъчетата. Добре, сега ще ви снимаме и останалата част от нашата разходка. Часът е вече, чакайте да видим колко, 8:18. Хайде, мамо, моля те да ходим. Вади, господине. Зари, айде, мамо. Мале, напълни си ногтите с пръст. Новата вълна е камъчета. Може да се изляти с цимента, обаче той трябва да се опита да ги изкара. Хайде да го вземеш на ръце и да спре да се опитва да ги изкарва. Ръката му цялата е в пръст. Нямам думи. Това е асфалт, не е пръст. Това е стрес. Yes. Така. Разходихме се. И то доста добре. Много повървяхме. Мина ни вечерята, която беше пилешки пържолки с салата, домати и краставици, маслини, домашно овче сирене и да, май това си хапнахме. И сега ще ядем, аз ще ям череши, заедно сега яде череши, сега яде половинки и си пускаме да гледаме телевизия. Кики е на биричка и фъстъци, нали на фъстъчки? Да. И така, сядаме да гледаме вече нещо и да се почиваме от дългата разходка. И между другото, искахме да ходим да се топкаме поне крачетата на басейна и така да стоим там да си говорим. Обаче Зари започна да буйства. Да се хвърля трактора вътре, да хвърля вътре някакви клонки, разни такива неща. Пък сега не е много окей в басейна да се хвърля такива работи. И просто тръгнахме, так малко порева и нямам търпение утре да станем и да ходим на басейна. Имаше малко драма тук. И така. Стана драмастично. Стана драмастично, заристично. Айде, оставям ви до утре. Утро и от следващия ден часът е 9:25. Пази ръчичката. Така, давай напред сега. Ние сме се оправили и тръгваме за града, защото днес с Зари сме на фризьор и нямам търпение вече малко косите ни да бъдат освежени. После най-вероятно ще ходим да вземем Лейла Роз, да видим кученцата, ще видим докъде ще я докараме днес. Хайде, ще ви снимаме колкото успея. А днеска и кученца? Да, днеска едното от женските кученца също е на фризьорки, и так му ме подсечи. Тук са мили. Още е мокричко. Мама, дай ръчичка да не се ходиш. Така. Айде. Излизаме, мамо.
Хайде, дано сега климатика да загрее бързо. Да. Здравейте! И от малко по-късно, днес не знам всъщност дали ви снимах, не знам дали е малко по-късно или направо от следващия ден. Вижте този млад господин, виждате ли му новата прическа? Днес бяхме всички на фризьор. Зарче беше на фризьор, аз боядисах се, постригах се. Той е постриган, даже мина и Кики между другото за първи път. И той е постриган за първи път през живота си, видях Кики на фризьорски стол. И той седна и го минаха с машинката. И така, нямам. Къде са кученцата? Да, самчето, Лили и Оскар са тук покрай нас. Чакай, че цялото семейство вече сме постригани. Оскар е постриган още от преди да дойдем. Лили е следващата. Самчето днес я води Кики. Ето я, и тя идва от фризьор току-що. И общо взето само Лилянка остана. Това е. Ние сме на село в градинката на Леля Роси. И ето пием лимонадка домашна от Бъс. Да. Кики мина през Лидъл да напазарува неща за апартамента. После ще ви покажа какво е купил. Леля Роси ни е направила уникален, супер пухкав пандишпанов кекс, който също ще ви покажа. Изядохме сигурно 200 парчета и Зари дори яде от него, много му хареса. Вижте заниманието, какво се случва. Къса растения. Мамо, това са цветя, не можеш да ги късаш. Ето и храни кученцата с цветя, растения, камъни, каквото му падне. Ама баба се грижи за тази градинка и не може, мамо, да я късаш така. Чуваш ли? Изобщо не му пука. Това е положението. Вижте ги колко са спокойни. Лежат се в градинката. Зарче си ги храни с каквото намери. Обаче те не му отказват, ми прави впечатление. Камъни, охлови, всичко взимат от Зари. Само ме страх, там имам рози, да не са на боде, остатъци от рози. Зари, внимавай, мамо. Между другото, днес по-рано минахме и през аптеката, защото трябваше да взема измивно олио на Авен на Зари, само че нямаше от това, което използваме ние, и затова се спрях на юриаж, защото и с юриаж съм го къпала и знам, че кожата му го понася добре, и затова реших да взема от ето този, който между другото имаше намаление от 20% и от 23,39 евро. Всъщност го платих на 18 евро, което според мен е добра цена, защото този големия юриаж от 1 литър го взимам за 25 паунда от Амазон. И уха е много, много приятно. Този, който сме използвали ние, не мирише на абсолютно нищо. Знам, че по принцип не е хубаво, като има парфюми, ароматизатори и такива неща, но пък нещата на юриаж са много хубави, така че да, сега сме се спрели на това. И от моята фризьорка си купих ето тези кристали, които съм използвала преди години също, като сме живели в България, също съм си ги купувала и честно казвам са много хубави, ухаят много приятно и някак си така съживяват косата. Купих си ги за 17 евро. Погледнете, това е кекса, който е направила Леля Роси. Просто е уникален. Вижте колко е мек, хора. Зари си хапна едно парченце. Много е вкусен, просто е душичка. Ето е моята прическа. Аз винаги справя едно и също, винаги съм на черта и тук просто си скъсявам бретончето и като се вържа между другото, стои много готино също. Дължината е скъсена, обаче нямаше как, защото вече в краищата супер много прозираше. Сега ще ви покажа колко е дълга. Беше до кръста, не мога да кажа, че е много скъсена, почти пак си е до там. Но аз харесвам дълга и плътна коса. И съм много, много доволна. Здравейте! И от няколко дни по-късно тък му монтирах влога и предстои да го кача. Видях, че съм го направила супер дълъг, за което много се извинявам, но просто съм забравила да спра да снимам по някое време. Пак съм се отпуснала. Включвам се само за да сложа край на този влог, за да не го оставям така. Благодаря ви, ако сте останали до края и на това видео с нас. Благодаря ви за цялата подкрепа, за милите думи, за съобщенията, които ми пишете, за коментарите и за това, че отделяте от времето си, за да гледате нашите видеа.
Надявам се влоговете от България да ви бъдат също така приятни, както и тези от Англия. Малко да ви разнообразим с една по-различна атмосфера, да не виждате само зелените поляни в Англия и кадрите от вкъщи, да видите нещо малко по-различно и интересно и приятно, надявам се. Благодаря ви, мили хора, ще се радвам, ако ме последвате в моя Instagram акаунт, който ще изпиша тук отдолу. Ще се радвам, ако се абонирате за моя канал с камбанка, ако все още не сте го направили. И да хайпнете това видео, да го харесате и да ми напишете дали влоговете от България ви допадат. Благодаря ви предварително с цялото си сърце. Ще се видим вече в следващия влог. Бъдете здрави, пазете се и до скоро. Чао, чао!